Здравейте! Аз съм Елена Шахънска и днес ще си поговорим за вагусния нерв за трети път. Записвала съм 2 видеа по въпроса, които ще прикача в края на това видео и ще можете да допълните знанията си. Вагусният нерв е най-големия нерв в тялото ни, който започва от основата на гръбнака, качва се нагоре и стига до черепа ни, вътре всичко, което е там. Най-много е свързан с ушите, очите, гърлото и надолу вече към сърцето и всички органи. Той подава сигнали на цялата ни система и е много важен, защото е отговорен за хомеостазата на цялото ни тяло. В такъв смисъл, стимулираме ли вагусния си нерв, ние стимулираме хомеостазата на тялото си. Това да се чувстваме едновременно релаксирани и да имаме тонус, за да вървим напред в живота си. За него не е важно дали се стресираме, а да можем добре да се възстановяваме след стреса. Ще ви покажа някои упражнения, свързани с него, и ще ви кажа някои неща, които също може да правите и които не са упражнения, които стимулират неговия тонус, добрия вагусен тонус. Може да започнете с нежен масаж върху топките на очите, като затворите очи и нежно масажирате с двата пръста в двете посоки за 1 минутка или 2 топките на очите. Масажираме ги добре и след това поглеждаме наляво, задържаме погледа известно време и поглеждаме надясно. И пак задържаме погледа известно време. Наляво, като отпускаме мускулите на лицето и самите очи, и надясно. Гледаме нежно, задържайки за 20 на секунди. И пак наляво и надясно. Другия орган, който е свързан с вагусовия нерв, това са ушите, както казах. И можете с показалците на пръстите да бръкнете нежно в двете уши и просто да извършвате кръгообразни движения, въртеливи, много нежно и внимателно. Може и нагоре, надолу, във всички посоки да докосвате ухото отвътре. Самия звук ще видите как ще усещате, че ви успокоява, както и това стимулира окончанията на вагусовия нерв, които излизат в ушите. И известно време стимулираме ухото. И след това слагаме ръце на шията отзад, отпускаме се и поглеждаме наляво в 3 часа. Задържаме погледа си по този начин, докато не се прозеем или не ни дойде да въздъхнем, например. Това е сигнал, че вагусовия нерв е проработил, влязъл е в кондиция малко от малко и можем да преминем на следващото. Тоест, слагаме ръце на тила, поглеждаме в 3 часа наляво, задържаме погледа нежно там, може би 1-2 минутки така да посидим, докато имаме този ефект. Вие ще видите как натурално ще искате да въздъхнете или да се прозеете. Това е сигнал, че правите правилно нещата и че те са влязли така там, където трябва да влязат. Другото упражнение, последното, е да сложите едната ръка на ухото и да дръпнете главата леко към рамото и да погледнете в обратната посока. Т.е. ако с дясната глава сте към дясното рамо, погледа е диагонално нагоре, наляво. И задържаме така известно време. И после нежно отпускаме глава в
права позиция, взимаме другата страна, по същия начин поглеждаме в обратна посока по диагонал нагоре. Задържаме известно време. Това са много лесни упражнения, които може да си правите вечер, когато се приберете вкъщи и искате да релаксирате и да влезете така в по-различен вид тонус. Също така вагусовия нерв се стимулира много от инфраред сауната, понеже контрастните душове също му влияят добре, а когато излезете от инфраред сауната, вече сте изпотен, по-хладно ви е и тези контрастни състояния на топло-студено му влияят много добре. Също така възглавнички с лед, които ги държим в фризера, обикновено може да ги слагате от едната или от другата страна на шията за 1 минутка. Това също стимулира блуждаещият нерв. Говорили сме си за хъминга, което представлява това да вдишате и с вибрация да издишате. Това стимулира блуждаещия нерв по 2 посоки. Едната е самата вибрация, която се създава в тялото и действа добре на тялото ни, а другият е дългото издишане, което успокоява нервната система и отново влияе много добре. Смеха от корема влияе добре на блуждаещият нерв. Нещо много интересно, гъргарата. Когато правите гъргара, и то така солидно правене на гъргара, с това стимулирате друго окончание, което е на блуждаещия нерв в гърлото. Пробиотиците също му влияят много добре. Надявам се тези кратки упражнения и подсказки да са ви допълнили знанията за този важен нерв в тялото ни. Потърсете повече информация, защото има много полезни практики и ми споделете как се чувствате след като ги направихте. Това беше от мен за днес. Чао и до нови срещи!